Здравейте хора, аз съм Фидигот и днес ще записвам на Warhammer 40 000 Space Marines. С мен е Ерор. Коста! Пичове. Аз съм Ерор. И да. Аз съм специално... Аз съм превъртял тази игра и за вас специално ще почна нова кампания. На Кампи. Easy, защото играта е трудна. Няма да си представя. Ти на кося превъртал? На Easy играта е трудна. Дай сега на нормал. Да пробвам. Пробвахте нормал, ама... Нищо! Още на първата мисия. По-напрегнато ще е. Ти си про. Оф, добре, ако Не щеш. е толкова голям. Вече Добре. почнах. Какво правиш в момента? Чакам началото до интро. Не дей да го снимаш. В смисъл, не дей, няма да има смисъл. Добре, интрото на мисията. Така. Молята! О, what the fuck, бе. Какво правиш в момента? И чакам интрото. Говори нещо там. Ако искате да продължа да записвам на тази игра, само коментирайте. Да, просто не е толкова трудно да напишеш 2 букви да и да продължи пича. Въобще... Играта е просто изумителна. Графиката е супер. Всичко. Омага. What? Пак ти става. Добре, аз ще играя до тебе. Тази игра е за хората, които обичат повече игрите, в които се съдържа най-вече бой. Тоест екшън. Да. И бой. И екшън. Нали? Да, аз ще си цъкам делвара. Само ще оправя звука. Що бе, че не го ли спря? Да, ама искам да го увелича. Окей. Само говоренето. Да се чува маличко. Аз само да се спръка звука. Окей, готово. И този скача. Кой бе? Срещу кого са биш в момента? Не с никой, това е интрото. Yes! Играта се разправя за някакви супер бронирани войници, дет се бие срещу... Можеш ли да повярваш орки с картечници и... някакви демони с мечове. Значи странното. Аз пак ще мятам, че... Супер бъдеща версия на... World of Warcraft. Ма и двете игри са много яки. И почвам. Да, тази раса са гоблини и умират много лесно. Обикновено във всички игри такива с чудовища, гоблините са много слаби. Ох! Човек в скайпа са направи такъв. Вярвам, че си на фул екран. Някой да не ти такова. Не мога да го екзекутирам. Анга! Магиосник! Панталони. Вие напротив ли ми се правите? Гледайте кучета. Не са кучета, така обиждаш кучетата. Кучетата са яки. Са кочи. Така се вика. Трудност. Тука съм идвала на часа. Взриви барела убий орка. Най-новата игра. Много заребяваща. What? С телепортна, бе. Най-новата заребяваща игра. Оцели барела убий орка. Варел, аз съм заварел. Човек, бах ти лойката. Слушай, имам стрели, ама нямам лък. Хвърляй ги. Хвърляй стрелите, всеки е долу. Закоса ми, все някога ще го намеря. А и тук е много важен лъка. В играта, която има. Панталонки. Ко? Ти какво играеш? Делвар. Много хера. Умри, бе! Прилепа ми дропна стрели. Ако играта сега ви се струва скучна, повярвайте, става много по-епична, когато продължа нататък. Няма да им давам нищо. Идеи. Ще ме скучно. И така, повечето хора
Като почнат да записват с Майнкрафт. Аз обаче тръгвам по друг път. Нещо Но и ти ще записваш на Майнкрафт, нали? различно и оригинално. Да, Почна дали. с Warhammer, не с Майнкрафт. Добре, ти на MC ще снимаш ли? Естествено. Снимаме каквото хората пожелаят. Да. То Майнкрафт е не снима нещо в YouTube. Даже мога да снимам на Xbox. Трябва някой да ми научи как да се стигне в апсата. То там не се снима с фрапска мисля. Как се стеглиш въобще програма за записване? Шапка, взех шапка. Ура! И взривих кораба. Оправим сега. Падам. Епично. Взех меч. По-скоро ножка. 5-6 едно. Може гласа ви да ви се струва малко остане, защото съм болен. Поне бях болен, сега преживявам болестта. Преживяли, браво. Ти Да, си... само дето Ти си смърчам. мъж! Ти си мъж! Смърчам. Ох, подсмърчаш, не смърчаш. Ох, отрових само мъга. Мъж, който не се потапя бавно във водата и направо се цабурка в тея. Прави гюле. Аз ще умра от тук. Зомбито! Умрях. За кой ми пляскаш в момента? Защото... За това, че умрях ли? Да, понеже Аз- поне издържа повече от преди. Не, предишния път на боса умрях. А тук първия етаж не съм минал. Нуби страйк. Пак тъпия на обстрай. Мразя го. Слайм! Тебе е удря Слайм, Нуби няма да страйк. убийц. Мен Щеш да тебе убийц. удря да уби страйк, защото превъртях играта 5 пъти. И е все едно и също. Ама пак е забавно. Все пак. Някоя играта кеф ще е забавно. Да. Минах Chapter 1. И мисля да свърша видеото до тука. Човек, много е късо. Много късо стана. Ми, Минал си, току-що мина Chapter 1, ли? да приземя оркшипа. Знаеш какво? Шегувам се. Ще продължа. Ще мина и Chapter 2. Добре. Погодете гоблини. Like a boss. Тъпото зомби щеш да ме уби, човек. Контейнер. О, Да, тези контейнери съдържат нови оръжия. Някои са yes, страшно feel restored. други са страшно Yes, тъпи. Но това е най-готиното. Картечницата. Това оръжие ти е второто оръжие и го използваш най-много. Най-после намерих. Лоран с куки. Аз сега нямам никаква спина. Да, това е обикновена картечница. Да. Страхотно. Представи си, аз ще играя, някой играе Warhammer и коли всичките, а пък си тъника. Това съществува, между другото. Да, много е странно. Имай предвид, че игра някаква кървава ужасяваща игра, пък си тъника някакви розови песнички. Или пък такова. Един приятел, знаеш какво прави? Като играе с Лендер, си пуска почивните дни и почва. Бич. И аз сега човек, то смитле. Аз знаеш какво правя? Загасям си лампите, слагам си това, слагам си слушалките, Да имах няколко гранати тук сега. Знаеш колко ще да се ме. пускам си играта на до края звук, после хъртатак. Хъртатак може да удари. Ева, хартата. Съществува твой. Да, знам. Една Колко такава сказа? песен. DP! Само дето забравихме кой беше. DP, Помня си, че беше от едно предаване. Да, добре, не дей пей, защото има ригаха копи. Не сериозно. Добре, не. Простотия на хоризонта. Слайм. Убих слайма без да ми вземе демидж. Оригинално, так. простотия на хоризонта. Оригинално е, никой тук тя го кажете.
Хляб, намери хляб на земята. Сега какво? Доведи ма тъпия лабиринт, ма доведи тук за някакъв мизерен хляб. За един хляб трябваше да са разкарваме. Headshot, almost. Леле, той си върши добре работата. Кой бе? Той е тук, на клипа. Ага, добре. От бизорките са ужасяващи. Право петляш му, да. Къде се чуеш този звук? Чуваш ли го? Изгасих един телевизор. Така. Продължим. Не, аз от тук дойдох. Фак. Да. Това представлява Warhammer. Много прилича на Халото. Обаче там няма орки с картечници. Там има орки без картечници. Там няма орки, има някакви извънземни с картечници. Да, добре. Бах ти лой. Ох, падна на водата. Yes, бе! Само те, там дето е съвсем друг бъдеще. Ми чаптърто? Не. Далече ли си от минаването ми? Ами нямам идея. Мисля, че трябва да такова, да среща един човек, който е близичко. Идей го казва, бе. Паяк! Мисля, че беше така, аз ти си спомням. Не прочетох. О, сприт. Няма да убиш гарда. Тъп! Не. Пия! О, той не го уби. Yes. Та тия са и пеля, да. И колкото и да ви се струват слаби и по-ниски от героя, доста помага. Това стресна. Имам три защо го уби? Сега ще убия тебе. Звучиш като някакъв ненормален. От болестта е. Повдяваш! Пич! Ще водим на... Орките са досадни. Знае едно нещо от мене. Орките са досадни. Тъпя капан! Минах през него. И на две сърчица съм. 5, 4. Кога съм изпил полшанката? Омага! Тъпата полшанка! Да. What? Where will we find this lieutenant? At the front lines. Follow the trench network to the lieutenant's command bunker. О, бах ти тъмната игра аз. We rendezvous with Sedonis. Уф, паяк. We need updated intel. 20 стреля. На късмете. Through here, my lords. Head out the upper level and continue through the plaza. The bunker is beyond that. Идвах до тук за нищо. Само за един лонд. Омага! Имам 1, 2, 3, 4 магически пръчки. Еми да, хора, мисля тук да приключа клипа, вече наистина, защото ми се стори, че стана по-дълъг, отколкото си мислех. Да, абонирайте се и дайте един лайк за двамата. Той Фидиго ще сложи, нали ще сложиш такова, линк за канала ми в това. Еми да, естествено. Да. Да, ще сложим. Надявам се да ви е харесал този епизод. И аз ще ви кажа чао, Фидигото не го знам. Здрасти. Здрасти, ще кажа. Ами да. О, погледни го, колко е оплашен. Чао.